Добре дошли на първата пресконференция на политическа партия ГЕРБ Петрич. Започна предизборната надпревара и дано тя да е съревнование на идеи, на личности, на програми, не на компромати и задкулисни игри. Още в самото начало искаме да заявим, че ГЕРБ ще води градивна кампания. ГЕРБ ще търси решения и алтернативи, ще търси открит и честен диалог с избирателите с цел откриването на правилните решения. Друг начин на водене на кампанията е обиден за хората в община Петрич и ГЕРБ категорично се разграничава от него. За мен е чест да представя кандидата на ГЕРБ за кмет на община Петрич, инженер Димитър Танев. Управител е на фирма Дитроника, технократ и професионалист. Човек, който умее да работи в екип и да решава проблеми, не просто да ги констатира и да търси оправдания. Това е модерният тип управник – открит и диалогичен със стратегическо мислене. Това е кметът, който ще възроди Петричка община. Здравейте, приятели! Казвам се Димитър Танев и съм кандидат за кмет на община Петрич от политическа партия ГЕРБ. Роден съм, работя и живея в Петрич и ще живея в Петрич, докато е рекал Господ. Имам 3 деца, по професия съм машинен инженер. От 20 години развивам самостоятелен бизнес, който считам за успешен. Нямам амбицията да се доказвам в обществен или личен план, защото считам себе си за един успял човек. През последните години едни хора превърнаха политиката в собствен доходоносен бизнес. Други превърнаха бизнеса си в политика. Аз смятам, че управлението на една община е бизнес, от който трябва да печели общината, и политика, която трябва да направи живота на хората по-добър, по-достоен и по-сигурен. Кандидатирам се за кмет, защото не приемам начина, по който се управлява Петрич. Не приемам и темповете му на развитие. Аз и всички тук сме за промяна. Знам, че болшинството от вас също са за промяна. Ако и всички вие желаете да се включите, елате да извървим заедно пътя до 23 октомври, когато ще дадем истинския старт на промяната. Благодаря ви. Ние добре знаем, че тези избори са различни от всички до момента. Вече се води предизборна кампания с манипулиране на факти, събития и избиратели. ГЕРБ е за позитивно водене на предизборната кампания. Дойде златния шанс за хората да покажат, че с гласа си могат да променят общината. Нека го направим заедно. Преди 2 години вие дадахте вашата категорична подкрепа за политическа партия ГЕРБ за управлението на страната. На 23 октомври са следващите избори за местна власт. Така че, според нас, това е решението на въпроса в Петрич. С нас и вие, с вашата подкрепа, да променим статуквото в Петрич. Благодаря ви. Да си пожелаем успех. Успех, който е нужен не на ГЕРБ, не на инженер Димитър Танев, а на всички нас, жителите на община Петрич. Успех, който е нужен, за да си върнем самочувствието, че сме от най-красивия, най-подредения, най-чистия край на България. Градим България! Градим община Петрич!